ci grana qua sopra io. Non sono suave, non sto... Tu come si stai? Non so se come vuoi chiedere. Unde greu cu mine și tată este graie din bată. Care am fost în fnicul cu om? Ты играешь один батон. Сега ние водим. Може би го победихме на косъм. Колко малко ни става. И този батъл спечелихме. Ще изиграем още един батъл, за да можем да спечелим в квеста. Малко ни поведоха, защото аз се разсеях. Тук ни победиха, за съжаление. Но все пак спечелихме това.
vaza play spells. Knight. Колко малко ни остана. И това беше от мен за този епизод. Чао!